Първо, отчитате победа. Като че ли по-слабо първо по време за вашия отбор, през втората част може би видяхме това, което и вие искате от Лудогорец, но вашия коментар за двубоя днес. Напълно си прав. Слабо наше първо полувреме, изключително много брак в нашите действия. Позволихме 4-5 контратаки сами да си направиме. И до голяма степен са внесли някаква несигурност в нашите редици, но много добро второ полувреме. Ние създадохме 7 или 8 чисти ситуации за гол, така че мача мога да го разделя на две. Първото нашите грешки и много по-бавната и по-слабата игра. И второто полувреме така. Бяхме доста по-агресивни, доста по-комбинативни и на базата на това създадохме тия ситуации и съумяхме да отбележим 2 гола и да вземем 3 точки, които са жизненно важни за нас. По-слаба концентрация ли? Как да си обяснявате вие факта, че в доста двубой вече ви се налага да обръщате резултата, тъй като получавате попадение, но пък след това показвате и характер, за да успеете да стигнете до победата? И характер е плюс, но като цяло мога да кажа, че до момента, до който съм аз тук, може би това първо по време беше изпъстрено с най-много грешки. И то грешки в подаванията. Бяхме изключително мудни и бавни. Давахме предимство на противника да не затваря. Трудно взимахме решения и на базата на това имаше доста ситуации, като полуконтратаки или контратаки срещу нас. Доста говорихме на тая тема след този изразителен резултат, но това казах и на момчета, думите понякога не са чак от голямо значение. Трябва да се преживее това нещо и аз се надявам за напред да не допускаме такова вяло първо по време. Сега предстои отново тежък матч срещу Локомотив София, само че вече в Разград. Вашите очаквания на този двубой? Не, вижте, за нас всеки един матч е финал. Така че ние трябва да подходим, както подходихме през второто по време, да търсим победата от първата минута. Така че всеки един матч за нас е труден. Имате немалко контузени футболисти. Днес още един такъв се получи. Какво е състоянието с Дени Групер и доколко тези контузии се отразяват на играта на Лудогорец? Най-нормалното е да се отразяват. Доколкото с доктора разговарях, много вероятно е да има увреден менискус. Но това е възможно за някои други да покажат защо са в Лудогорец. Добре, благодаря, пожалуйста. Благодаря ви и аз.